Здравейте! Днес ще ви покажа един маникюр от поредицата Back to School, който е много лесен и закачлив. Надявам се видеото да ви хареса и приятно гледане! За този маникюр ще ви трябва бял черен лак и отново точкатор. За тези, които нямат, могат да се направят като сложат топлийка и гумичка на молив или вземете клечка за зъби. Разменяте лаковете, като първо слагате бяло и така цялата ръка. Като сте нанесли втория слой лак, започвате да слагате точки, като на горната основа слагате бели точки, а на бялата черни.